Ами да си чула едно време някакъв такъв обичай виси куче, да ни фащат кучета с яс. Какво представлява това? Птен малка бях, ходех на училище, то бе много популярно тогава. И на всяка полянка направят две дървета. Така. И тук е една връзка. И върват из малата и фащат кучето. И закарат го там, вържат го и опънат. И то се опъне дървото и то се върти от два куча. И ако се случи да падне отгоре, кучи бяга, смях, вика нашите, тата вика. Папасейтета си вземете и леке като минат кучата, че някой начаре като огоре. Доле му вика лекета. Сейте, мините от това да си вземете лекета. И кучата страх ли влезе чужи човек, традицията ли ги е учила. Влизаш, фащаш го и тата па му драго, че ще весат кучата. Ма тия дошли на сестра му момчеята, на другият, на брат му децата, нема да весат кучата, драго му. И кога се правеше това? На виси куче. То си имаше ден. Кой ден беше? Кога? Денът не знам, празникът, за кой дата беше празникът, не знам, на виси куче. Имаше нещо. Край сирни заговезни ли? Сирни заговезни. Тогава беше. И защо се правеше това? За здраве, нямаше друга вичалба. За виси куче, моля да ми разкажеш? Може бе. За виси куче се правише на пролетта. На какъв ден се правише, мъинички? На заговяване. На заговяване? На заговяване. На заговяване младежи като тебе, както си, по-големи, и женени имаше, тръгват по малата, дождат ловят куча. Може да е много голяма, ама като са такова, тия умеят да ги ловя и закарат ги, да кажем, там, тук при Куршумето на ъгъла, ама то имаше полянки. На полянка, дето е там, е направено от гради. Така. Като бисило така са кръстосва. Така са кръстосва и са вързано въже от тука и като турат тука кучето тука и го засучат да го завият и като го завият, то вече е вързано кучето с това и като почнат отдоле така, да опинате така и бисилото такова и като го фърли кучето, някъде си нагоре, че. И така се правя виси куче. Така се деся кучета. И като го фърлят някъде, на 2-3 метра настрана от ората, то не смее да стане, то се оплашило с такова. Ама то живо, дали? Живо. Живо куче? Живо, бе, не. То не умира кучето, бе. Не. Живо, ама то като въртяно, защото като опинат въжето така, и то се върти, защото то е насукано кучето с въжето. И като опинат да разтварят това, то се върти кучето и се умалмощи, като се върти. И така, и това беше виси кучето.